Това ден продължава, уважаеми зрители. Стъпваме на политическия терен заедно с Яница Петкова, социолог от Gallup International Balkan и Евелина Славкова от Trend. Здравейте, радвам се да ви видя. Добре сте дошли. Добре сте. Още с посрещането ви в студиото казах, че имаме новина и ще стъпим на нещо топло-топло от преди минути. Всъщност той е, че следващият министър-председател като кандидат в служебно правителство е Димитър Главчев. Всъщност обявиха го от пресекретарията на президентството. В 12 часа се очаква Главчев да отиде на Дондуков 2 и да му се възложи задачата да изпълни служебен мандат и да представи нов състав на служебен кабинет, което се случи, предполагам, в следващите няколко дни. Няма да е толкова далеч във времето. Дава ли зелена светлина това за отпушване на процедурата от гледна точка на подписване на указ от президента и насрочване на конкретна дата за изборите, като тук условието е ясно от страна на Радев, Калин Стоянов да бъде отстранен като вътрешен министър? Яница? Със сигурност дава зелена светлина за да се случат тези събития. То всъщност от... Още след предложението на президента да се попълни домовата книга, започнаха да се формират някакви мнения. Имахме съответно изказване от ГЕРБ, ами нека се предложи отново Димитър Главчев, нека той да е отново служебен министър-председател. Така че решение в тази посока, като че ли се коментират последните няколко дни. Сега спорът, дали може съвместно да вървят процедурите по... обявяване на дата за избори и съответно назначаване на нов служебен кабинет или едното трябва да предхожда другото, вече не е на дневен ред, след като имаме възможност за назначаване на Димитър Главчев. Основният въпрос наистина ще е Калин Стоянов, като на мен ми се струва, че той няма да бъде в списъка на предложения служебен кабинет от страна на господин Главчев. Главчев ще склони. Вчера беше... каквото и да направи в някаква друга посока, това би значило в текущата ситуация да се асоциира по някакъв начин с Пеевски, което, предполагам, няма да е желано нещо от него. Сега, дали има реална връзка между тях или не, е друг въпрос. Но ако остави Калин Стоянов, това значи директно да остави възможност за такива асоциации, за подозрения за влияние. Евелина, ти какво мислиш? На къде тръгват нещата? Вчера Главчев каза на този въпрос, дали ще отстрани Калин Стоянов или не, перефразирам, разбира се, а не може да отговори, защото не му е връчен мандат. Е, вече ще му бъде връчен мандат. Невероятно. Господин Главчев няма да влезе в хипотеза, в която президентът да му вземе папката, да му каже благодаря ви и съответно да продължи този казус. Най-малкото защото всички политически партии, в това число и президентът, си дават сметка, че продължаването на тази политическа криза с конституционна криза, така да се каже, с нюанс на конституционна криза, не е добре нито за тях, нито за никого. Има ли тежест, извинявай, само една скоба, има ли тежест и позицията на ГЕРБ в случая, която 9 месеца по-късно е, че трябва да се подаде оставката от Калин Стоянов заради присъствието му пред президентството, вдигнати и умрук? Той след това се обясняваше Калин Стоянов, че грешно са интерпретирани неговите действия, но така или иначе ГЕРБ вече са отеглили доверие от него. Ще има ли тежест това за Главчев? Питам и в двете посоки, като бивш политически кадър на ГЕРБ, но и като в момента служебен министър-председател. Аз смятам, че са много факторите, които в крайна сметка ще имат тежест. Първо, това, което наблюдавахме в понеделник, отказа на президента да подпише нов служебен кабинет и съответно да издаде указа за насрочване на изборите, които бяха така уговорени, да се каже, на 20 октомври. Така че факторите ще бъдат много и не мисля, че Димитър Главчев ще отиде, рискувайки да прочете името на Калин Стоянов и да влеземе отново в така ситуация, която вече оттам нататък не знам какъв изход ще има. Всъщност имаше някакво синхронно, което не мисля, че е уговорено, но президента по един или друг начин се възползва от коментар от страна на пресконференцията от страна на Бойко Борисов, който заяви, нали, оттегляме, не може така. Разбира се, с красиви аргументи в стила в крайна сметка и на неговата професия. Аз като полицай, това не е окей, не трябва така да се прави, вдигнати юмруци и така нататък. Така че в този контекст президента някак се изглежда, че играят синхронно с Борисов. Пак правя уточнението. Не мисля, че има такъв разговор, но така изглежда и се възползва от тази възможност в крайна сметка
да продължи процедурата, защото тук говорим и за процедура. Въпросът, разбира се, от тук нататък е, когато бъде представен този следващ бъдещ служебен кабинет, кое ще бъде лицето на място на Калин Стоянов, ако влеземе в хипотезата, че той няма да бъде, защото това също може да предизвика някаква турбуленция, която в крайна сметка, нали, да доведе до някакви резултати, които да бъдат изненадващи, така както се изненадахме в понеделник. Но само ми позволете да кажа няколко думи за, без да искам да окупирам разговора, но в понеделник президента може би беше наясно, че бързо ще продължи с процедурата, разбира се, изчаквайки всички да изразят своето мнение от политическите лидери, но той искаше да покаже няколко неща. Първото нещо да покаже, виждате ли тези промени в Конституцията, колко глупави са, ще си позволя да използвам тази дума, в какви ситуации ни вкарват. Второ, да покажа, че той може да изпълни, не само той, или всеки следващ президент, който изпадне в такава ситуация, все пак може да изпълни с някакъв смисъл и с някакъв обем тези промени. Всеки един състав. Да, аз не съм секретар, който просто да подписва. Да. Така че тук имахме някакво уплътняване на така да се каже, ролята на президента в тези конституционни промени, които аз също смятам, че бяха грешка. Нека да припомня, че в началото на май месец на следващия служеб, на първия служебен, той каза, подписвам всичко, което ми дадете. И третото нещо, последно, той искаше да покаже, че е снел доверие от Димитър Главчев. Нищо, че продължава от тук нататък с Димитър Главчев, защото няма други обезкарени ходове, но той искаше да покаже, че той се разграничава. Да, с друг, той се разграничава от Димитър Главчев. Просто ситуацията е такава, че ние трябва да продължим. Яница, ако има нещо какво да добавиш, добави сега, защото искам да влезем в темата също любопитна за политическата кариера. Потенциална, изобщо възможна ли е такава за Калин Стоянов, който пък беше поканен от Пеевски да води листа? При всички положения, всъщност така, описаната тук, що ситуация наистина води до сериозни позитиви от една страна за президента, от друга страна, така както виждаме и за ГЕРБ се оказва положителна ситуация в момента. Тъй като ще се организира нов служебен кабинет, те са дали хода на тези разговори все пак с тази пресконференция, макар че, нали, не беше само това, съвпадаха различни ситуации. И на последно място в този момент те се представят като стабилна политическа сила. А пък, нали, само няколко неща, които предстоят. Първо, бюджет. Явно пак ще го формира служебния кабинет, обаче за този бюджет не се говори. В септември-октомври ще почне да се говори, ще бъде голяма криза пак в последния момент. Второ, българските еврокомисари. Трето, самите общини в момента са в някакъв ступор. Не могат да работят както трябва. Това, което се случва с водата, все пак, за да бъде решено, касае взаимодействие между местна и централна власт. Тоест, множество проблеми, които предстоят, и този, който се оглежда за тяхното решение и по някакъв начин своето въздействие върху това решение, той ще спечели от тази ситуация, пък това трябва да е партия, която не е във вътрешна криза. По отношение на Калин Стоянов и евентуално негова бъдеща политическа кариера, виждате ли политическо поведение, макар и той да го отрича, вчера го отрече пред колегите в Министерския съвет? Разбира се, все още е в такава ситуация, в която няма как да каже да, съгласявам се. Обаче каза, ще прецени къде да се позиционирам. Ще мене евентуален нов проект. Със сигурност смятам, че с позициите си, с начина по който вършиш работата си като служебен министър-председател, министър на вътрешните работи, в крайна сметка той искаше да бъде в общественото поле зрение, т.е. да трупа капитал от това нещо. Дали си го е калкулирал като трупане на политически капитал, за да участва в избори по друга форма, или просто защото има такава вътрешна потребност да си натрупа такъв капитал, нали, те първо ще видиме. Но в крайна сметка забележете, където каквато криза се случваше, Калин Стоянов присъстваше там, коментираше, дори някога малко по-цветисто от това, което смятам, че един вътрешен министър трябва да коментира. Припомням някакви изказвания около казуса с Селим Пелин и къде е кмета и така нататък. Да. Нали, просто опитваше да и определено се опитваше да изгради свой образ, но в същото време, нали, показваше, ето аз работя, участвам, винаги съм там, където има криза. Застават зад мен структурите на МВР, защото аз съм до тях и така нататък. Това е трупане на някакъв политически капитал. Разбира се, тук нататък натрупването на този политически капитал зависи от... все пак, прощавайте, не трябва да забравяме и съмненията, които се породиха, и съмненията, които в крайна сметка най-вероятно
т.е. ще го лишат от възможността да продължи да бъде служебен министър, именно с добри взаимоотношения, да кажем така, с Делян Пеевски. Това по един или друг начин, вече в контекста на неговите решения, дали той би участвал, не би участвал на политическия терен и не само дали би участвал, а с кого би участвал, ще дадат много отговори и потвърждения за това дали има някакви връзки, такива каквито витаят в обществото или няма. Тоест, този политически капитал, натрупването на този политически капитал може много бързо да изчезне, ако ти потвърдиш някакви неща, които обществото няма да хареса. Да. Затова е деликатен момент с реализирането политически план на Калисто. Яница, твоите разсъждения в тази посока? Моето разсъждение всъщност сега в хода на този разговор, всъщност поста министър на вътрешните работи някакси е източник на политически фигури за нашата държава, ако се замислим през годините. Има нещо такова. Така да, че като... има нещо такова. Сещам се за... за двама. За двама, да. Така че... Обаче не са реализирани особено добре политически към доверие добре. И електорат. Което е интересно в случая, нали, освен на политическото бъдеще на Калин Стоянов, наистина кой ще вземе сега тази позиция, защото това ще даде основания, може би, на една или друга политическа сила отново да критикува, което е проблем. Честността имам предвид на изборния процес. Що се отнася до самият Калин Стоянов, последните месеци, наистина, той показва хиперактивност, която не прилича на човек, който изпълнява просто функцията на ръководител на вътрешното министерство. Тоест планира някакъв такъв, има амбицията да влезе в активния политически живот през политическа партия. Самият символ юмрукът, за мен лично юмрукът не е символ на поздрав, а е символ на борба, протест, каквото и да е. По принцип това е смисъла на символите, да не трябва да ги обясняваш. Ако трябва да ги обясняваш, значи има проблем. Добре, абсолютно. Да. Момичета, благодаря ви много за това гостуване. Винаги разчитаме на вашата експертиза и в контекста на социологията, но и на политологията, защото те първа следващия път, като ни дойдете на гости, надявам се да е скоро, да имаме възможността вече да говорим за конкретна отправна дата за избори и оттам вече да влезем в социологията и всъщност нагласите на хората, защото отново те идват на дневен ред. И не знам след всички тези процеси, ситуации, изобщо цялата картина, която виждаме към днешна дата, как ще се отрази това на нагласата на гласоподавателите, всъщност да отидат и да гласуват. Социолозите сме стресирани от тази ситуация, защото не знаем наистина хората какво ще решат този път с тези избори. Ще излязат или няма да излязат? Казвам го с усмивка. Те първо ще видим. Благодаря ви още.